В това видео ще ви покажем какво представляват външните лица, как се създават външни лица и как те могат да се използват в програмата. В Team Aspects външните лица са физически лица, свързани с контрагентите на фирмата. На тях може да им се създаде потребител, така че те да участват активно в проектите. Има два начина за създаване на външно лице. При първият от предварително създаден потребител създавате външно лице. За целта влизате в списъкът с потребители от главното меню Администрация. Избирате потребителят, към който искате да добавите външното лице, след което избирате бутона Превърни във външно лице. В екрана, който ви се отваря, основната информация за име, фамилия и електронна поща са записани, като те се взимат от потребителят. Затова добавяме бащино име, заглавие или наименование на външното лице, фирмена длъжност, която изпълнява външното лице, адрес, телефон, мобилен телефон, факс. Ако е свързано с контрагент външното лице, избираме контрагент от списъкът с контрагенти. Ако имаме допълнителни бележки към външното лице, ги добавяме, след което от бутона Запиши и затвори записваме. Другият начин за създаване на външно лице е от списъкът с външни лица от главното меню Бизнес партньори. В него натискаме бутона Създай нов и във формата, която ни се отваря, добавяме името, бащиното име и фамилията на външното лице, електронната поща, заглавието, фирмената длъжност и адреса на външното лице, както и телефони за връзка. Ако желаем, можем да добавим потребител към външното лице, за да може то да влиза в програмата, след което избираме и контрагент към външното лице, както и добавяме бележки. След това записваме.